Сарийската комисия към Българския футболен съюз определи реферите за предстоящия двобой. Помощници на Николай Юрдонов ще бъдат Веселин Мишев от София и Георги Славов от Плеве. За четвърти рефер е определен Николай Ангелов от Самоков. В лагера на Старозагорци след изтърпял наказание от един мач се завръща полузащитникът Игор Джоман. Под въпрос за двобоя продължава ще да се възстановява от травма Атана Захиров. Според информация на Гонг БГ на двобоя берое Лодогорец, Менеджери на италианския Съмдория ще наблюдават играта на нападателя на Старозагорци Венцислав Христов. Според авторитетния италиански журналист Джан Лука Ди Марцио, първоначален контакт с представители на футболиста вече са осъществени. Според италианските медии, интерес към Христов проявява и Палермо. Договорът на футболиста с Берой стича през лятото и твърде вероятно той да бъде продаден през зимния трансферен прозорец.